dop, dop, dop. Yes, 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 yes. Штип, штибиди дип, штибиди дабуде, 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 дабу. Yes, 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 yes. Елате ми на старта. 4 по 4, 16 винтила. 4 по 4, 16 винтила. Черното бебе е кошмара на всички, е кошмара на всички. Ауди, Мерцедес, ще ви сказам, ще ви сказам. Ще ми дишате прахта, обещавам, обещавам.